Щитовидната жлеза играе изключително важна роля в метаболитните процеси на тялото. Чрез хормоните, които произвежда, тя влияе върху почти всяка клетка на тялото и помага за контролиране на телесната температура, сърдечната честота и колко бързо изгаряме калориите. Най-честите състояния при дисфункция на щитовидната жлеза включват хипотироидизъм, при който жлезата е недостатъчно активна, и хипертироидизъм, при който е свръхактивна. Витамините и минералите, които са важни за щитовидната жлеза, са витамин D, селен, цинк, йод, желязо. Цинк и селен участват в синтеза и метаболизма на хормоните. Дефицитът на витамин D е свързан с автоимунните заболявания Хашимото и болест на Грейвс. Дефицитът на йод също води до нарушение функцията на щитовидната жлеза. Препоръчвам Зинсет на Ботаник. Съдържа органичен селен, цинк и витамин D3. Зинсет е отлично допълнение към здравословния начин на живот за тези, които искат да поддържат оптимална функция на щитовидната жлеза.